Здравейте хора, това видео ще бъде на две части и във втората част ще играем матчът Барса срещу Интер. Айде! Почваме. Сменят ме с Рафиня в 83-та минута и Интер ни води. Не е толкова хубаво. Сигурно ще бъда дясно крило или ляво, едно от двете. Но той е играл дясно в FIFA 23, така че сигурно дясно ще ме сложат. Трябва само да зареди. И ето, смяната. И втори гол от Интер. Имаме втори гол от Интер. Това не е хубаво. Ето, втори гол от Интер. Не е хубаво. Трябва да се стягам. Трябва да обръщам. Аз съм машина. Трябва да обръщам. Ето, вкараха ми. Нищо. Случва се. Винаги ще има такива моменти. Да загубим и да не загубим. Винаги. Има фаул, но тук изобщо не мога да разбера кой. Два пъти свираха и изобщо не разбирам на кой е фаула. Наш, техен, наш. Наш. За малко да ми вкарат да заради Ерштеген. Аре де, пуснете ми я. Ето. Ей, какво минаване и накрая ми я взеха. Нищо. Иво. Арби Иво. Арби Иво. Розович. Трябва бързо да се стягаме, да могат да не ни обърнат. Че няма бая хубаво. Все пак. Педро. Аре, вземи я, вземете бе, вземете я бе. Ето. Казвай, Иво. Ей! Аз така се стрелях, че не можах нищо да направя с топката. Буквално. Не можах да поема моя един вид. Нормално. Опа. Трябва да имам гол. Трябва да има гол. Не, как ми я взеха, може да видите. Това беше най-доброто минаване. И ми я взеха накрая. Дали ще има гол? Дали ще вкарам? Няма то. Загубихме. Не. Загубихме. Не. Загубихме то. Минуто добавено време.
Какво стана? Контуза някаква. Ау, ма! Той как влезна? Нямало Мартинес как влезна? Или както се казва? Мартинес, да. Мартинес как влезна? Зверско той. Как да се пребие? Нищо. Друг път. Това беше от мене, мили мои приятели. До другия път. Чао!